Здравейте, аз съм Мартин Великов и ви приветствам в нашия проект Пчелите – пътя към живота. Това са Георги Русанов, а това е Александър Георгиев. Благодаря ви и приятно гледане! Пчелите са едни от най-важните прашители на планетата. Те събират нектар и прашец от цветята, като не само произвеждат мед, но и подпомагат растежа на растенията. Без тях много плодове и зеленчуци нямаше да съществуват. Пчелите живеят в организирани колонии, с тясна структура. Средствата снася яйца. Работнички се събират храна и поддържат кошера. Търтиите се грижат за размножаването. Освен мед, пчелите произвеждат восък, пчелен прашец, прополис и пчелно млечце. Всички с полезни свойства. За съжаление, те са застрашени от пестициди, болести и климатични промени. Опазването на пчелите е важно за природата и за нас самите. Засаждането на медоносни растения, избягването на вредни химикали помага за тяхното оцеляване. Кой сте вие и с какво се занимавате? Казвам се Данаил Милчев Маринов, професия съм военен, иначе гледам пчели, занимавам се с пчеларство от 6-7 години. Как започнахте да се занимавате с пчеларството? Пчеларството е много интересна наука. Започнах като хоби пчелар с 2-3 кошера. Сега имам около 20-24, нали? Те винаги варират, защото има смъртност при тях. Общо 20, да кажем. Какви са основните грижи за пчелите през различните сезони? Основните грижи те са доста специфични, като по самите пчели има много паразити, които ходят като акар. Едно от най-лошите неща за самата пчела, това е акара, както и нозематозата. Нали? Там да не кажем нещо, както се говори на по-груб език, диария по пчеларство. Колко дълго живее една пчела и какви са нейните основни задължения в кошера? Една пчела, значи тя живее около 40 дена. 20 дена докато се излюпи, след това 10-12 дена е като пчела кърмачка, обслужва вътре кошера, чисти и следващите 6-7 дена помага на другите пчели и последните 20 дена носи нектар в кошера и накрая се умира. Вярно ли е, че пчелите могат да разпознават хората? Да. Аз по принцип, тези кошери, които ги имам, вече нито ме жилят, нищо, освен ако не натисна нещо пчелата, ако не направя някакво рязко движение, ако не ги застраша по някакъв начин, иначе вече мене нито ме жилят, нищо. Други хора да, но мене не. Значи познават самия човек. Как пчелите намират пътя си обратно към кошера? Те имат уникална GPS система. Движението на Земята, Слънцето и просто се ориентират явно по това, по Слънцето. И винаги се връщат там, откъдето са излезнали. Два кошера може да са едни и същи. По цвят сложени на едно и също разстояние един от друг, примерно 20-30 см, всяка пчела влиза в нейния си кошер. Винаги. Пчелите комуникират ли една с друга? Да. Особено когато е време за медосбор. Когато примерно пашата е на близко разстояние, те правят движение като осмица. Това показва, че самата паша е наблизко. И с други движения, трептение на крилца, движение нагоре-надолу, показват в какво разстояние и колко близко е самата паша. Как се добива медът, без да се навреди на пчели? Да се добива, слагат се върху корпуса, значи корпуса това е където живее семейството с пчелата майка. Меда, който е стоковия мед, където е за нас хората, където го взимаме от пчелите, той се складира горе в магазини. Като долу в плодника
където е меда за пчелите, той се оставя за тях да може да презимуват. Те имат нужда от определено количество мед, нали, за което да се изхранят зимата и да почне новия сезон от пролетта. Какви са основните заплахи за пчелите днес? Основните заплахи, това сме и хората най-вече, нали, с пръскания, пестициди, хербициди, нали, тези препарати за тревата, най-вече за плевелите, за растителна защита, където са препаратите. Те също са, от тях са много токсични. Има биопрепарати, които, нали, все повече навлизат и един вид да щадят не само пчелите, нали, пчелите те са едни от най-важните, но да щадят всякакви мухообразни, нали, както аз казвам, да може да опрашват растения и тези неща, които ние консумираме. Как пестицидите влияят върху здравето и поведението на пчелите? Единият начин, по който влияят е, примерно, ако са натровени, нали, до такава степен, не, нали, да загине семейството, а примерно те са консумирали сега по време на рапицата, когато тя расте. Много от земеделците, които не са добросъвестни, пръскат по време на цъфтеж. Пчелата отива, нали, консумира, смучи там този нектар, вкарва го в кошера и в следващия момент те се заразяват. Доста от пчелите почват да жилят. Това е един от симптомите, че има нещо, което не е както трябва. Или примерно, ако минем покрай кошер и видим, че отвънка има купища с пчели умрели, това значи, че те са натровени, точно пръскани с препарати. Има ли безопасни алтернативи на химическите пестициди? Има, значи те навлизат в момента в програмата на земеделците, значи те са с еконорми, които, нали, щадят живота на пчелите, значи то се пръска при определен период, примерно вечер след 8 часа, да няма вятър, да няма близко, нали, пчели толкова, но тези препарати те са и доста по-скъпи от обикновените, нали, така да ги наречем, и просто повечето от земеделците не са добросъвестни и купуват по-евтините препарати, които малко или много винаги влияят на пчелите. Как намаляването на пчелите се отразява на екосистемите и земеделието? Той Айнщайн е казал, ако изчезнат пчелите до 4 години, нали, няма да има и хора, няма да има живот. Те определят до голяма степен храната на хората. Те са едни от най-важните насекоми и полезни, които са за човечеството. Те са едни от най-важните същества, нали, така да кажем. Нали, изключваме там животни за месо, за мляко и така нататък. Да. Какви закони или регулации съществуват за ограничаване на вредните пестициди и ако няма, трябва ли да се гласуват? Те всяка година се минят по принцип и все повече препарати за растителна защита влизат винаги в забранените продукти, но това трябва, нали, вече да се влезе в Министерството на земеделието. Има си списък, нали, кои препарати, кога точно се пръскат, кои вече са забранени. Те всяка година се изменят. Да. Благодаря ви. Това бяха въпросите. И аз ви благодаря. Много ми беше приятно, че толкова млади хора, нали, като вас се интересуват от такива неща. Благодаря. Здравейте! Днес съм в парк Артилерийски, където ще задам няколко интересни въпроса, свързани с пчелите на младежи от голяма кафада. Дали ще отговорят правилно, не съм сигурен, но ще им дадем меденки, които са домашно направени от майка ми. За да се почерпят, разбира се. Здравейте, днес се намирам с първия човек, който ще интервюираме. Готови ли сте? Да, готов съм. Коя е първата дума, за която се сещате, когато чуете думата пчела? Прашване. Колко процента от растенията, които ядем, са опрашвани от пчелите според вас? 30%. Доста нагоре. 50%.
Ами приблизително толкова е, 75% е всъщност. Според вас как комуникират пчелите? Ами... като някакво чистота, може би... Да. Ами те всъщност комуникират с нещо наречено танцът на пчелите. Знаете ли какво е това? Не. Танцът на пчелите е движение, което наподобява осмица или в кръг. Сега заповядайте една домашна направена меденка. Благодарим за отделеното време. Сега се намираме с втория човек, който ще интервюираме днес. Готов ли сте? Да, Според вас пчелите досадни ли са или по-скоро полезни? мисля, че са по-скоро полезни. С какво са полезни те според вас? С меда, който правят, да. А вие пробвали ли сте мед право извлечен от пчели? Да. А вие пчели знаете ли какво е? Да, пчели на място, където се прави да. Така. Вие знаете ли, че една пчела за целия си живот прави 1/12 чайна лъжица мед? Ами ето нов начин, който ще научите нещо ново. Сега заповядайте една домашна направена меденка от нас. Благодаря. Ще направим една викторина с тези момчета ето тук. Първи въпрос е към теб. Кой от тези растения най-много обичат пчелите? А подточка е кактус, В подточка е лавандула и В подточка е дъб. Кое е вярното според теб? В подточка? В подточка. Точно така, лавандулата. Втори въпрос. Колко пчели може да има един кошер? А подточка 5000, Б подточка 20 000 пчели и В подточка 50 000 пчели. Еми... В подточка? Точно така, 50 000 пчели. Сега, трети въпрос е към теб. Какво произвеждат пчелите освен мед? А подточка восък, Б подточка шоколад и В подточка сок. А подточка? Восък? Точно така. Точно така. Четвърти въпрос. Как пчелите намерят пътя си обратно до кошера? По миризма, по слънцето и ориентацията или с помощта на вятъра? По подточка? Точно така, по слънцето. Браво. Това са въпросите. Сега Сега ще продължим с въпросите, като виждате, че сега вече е нощ. Преди пчеличките си легнат, те се свършват с тяхната работа. А сега аз трябва да продължа моята работа да задавам на хората въпросите. С третия човек, който ще интервюираме днес. Готов ли сте? Готов съм. Представете си, че сте една пчела. Как би минал вашия ден? Представям си, че съм една малка работлива пчеличка и денят ми ще мине в обиране на прашец, капане на прашец, спинкане и после ще се прибера в кошера. Вие знаете ли, че пчелите спят само вечерта, т.е. те нямат почивка през целия ден? Ами тогава ще работя неуморно през целия ден, докато не стане вечер и време за спане. Супер! Това е един много хубав ден. Сега сме с четвъртия човек, който ще интервюраме. Готова ли сте? Разбира се. Как бихте накарали хората да пазят пчелите? Бих насърчила хората да внимават, когато решават, че ходят навсякъде с кола, защото замърсяващите газове от колите пречат на пчелите за тяхната нормална причина на живот. И също бих осигурила повече зелени площи. Нали, аз не мога да ги осигуря, но бих агитирала общината да осигури повече зелени площи в градовете, за да може пчелите да имат откъде да съберат прашец. Това е много хубав отговор. Вие знаете ли, че много пестициди убиват пчелите? Да, наясно съм, не знам точно кои, но знам, че са много вредни за тях. Вие с петия човек, който ще интервюирам. Готов ли сте? Да. Ако бихте направили ден, в който да се чества празникът на пчелите, какво би включвал той? Ами реално това ще бъде един празник, който най-вероятно вече го има, нали, изобщо съм запознат по този въпрос, но да се съберат в село или град, където се отглеждат най-много пчели в България и съответно там да се включат хора, които отглеждат пчелите, хора, които създават мед, хора, които създават медовини и всякакви продукти свързани с меда, да се съберат на едно място и да обменят техники, да обменят опит, да обменят занаят най-вече и като цяло да се дават съвети един на друг.
да се представят всички видове мед и начините, по които те ги правят. Защото в Северна България, да кажем, около Видин се меда го правят по един начин, докато нали, в нашия регион Старозагорска го правят по съвсем различен начин. Да се направи нали, състезание по качество на меда, колко нали, по качество, сладост, колко е стегнат един мед, съответно нали, след това да се обменят и рецепти свързани с меда, защото има супер много кексове, има супер много рецепти, които включват меда и просто да се съберат много хора и най-вече да се направи всичко възможно, нали, старите хора, които вече от много години се занимават с това нещо, да се съберат и да обменят много и съвети. Много хубав отговор. Благодаря ви за отделеното време. Доколкото разбрах, сте един от ръководителите на туристически клуб дружество. Какво може да ми кажете за това? Да, аз съм един от петимата, които ръководим туристически клуб за юноши, като нашата идея е да покажем, че туризмът може да се осъществи от млади хора и като цяло нашата основна идея е младежи да водят младежи. Цялото нещо, което правим, е с една възрастова граница между 8 и 12 клас и доколкото разбрах, вие до година ще може да бъдете част от нас. И нали, всеки, който има желание и който обича да ходи в планината, да ходи по пътеки, да ходи в природата и иска да опознае малко повече от природата на България, може да заповяда при нас. Ние в момента сме 70 човека, 70 младежи, 70 младежи, които обикаляме планините на цяла България, изкачаме върху брег, ходим по хижи и гледаме да разчупим малко ежедневието на хората, които са в нашия. Тъй като ако питате всеки един от хората, които са членове, те допреди да дойдат в нашия клуб, много малко от тях спали на палата, много малко от тях са ходили по държа. И нали са опознали природата по такъв начин, който да опознават с нас, а и съответно да са с хора, които са на около тяхната възраст и да завързват нови приятелства. Ами, това е много хубаво. Я ще заповядам още тази година. Благодарим ви и заповядайте в туристически клуб дружество. С това завършваме въпросите тази вечер. И аз докато схапвам тази хубава меденка за вечеря, Геро ще ви покаже как да се направи. Медени бисквитки или накратко меденки. Необходимите ни съставки са 100 грама мед, 100 грама масло, 1 цяло яйце, 300 грама брашно, 1 чайна лъжица сода и канела по ваш вкус. Начина на приготвяне: първо трябва да се разтопи меда и маслото, след това добавяме яйцето, содата, брашното и подправките. Умесваме меко тесто, оформяме бисквитки и печем на 180 градуса за около 10 минути. Енергийни топчета с мед и пчелен прашец. Необходимите ни продукти тук са 100 грама форми накиснати във вода, 50 грама оловесени ядки, 2 супени лъжици мед, 1 супена лъжица пчелен прашец. Ако искате, може и ядки. Смелете всичко в блендер, оформете малки топченца, охладете ги в хладилник за около 1 час и са готови за ядене. Чай с прополис и мед, пренастинка, но и не само. Необходимите съставки тук са 1 чайна чаша гореща вода или билков чай, 1 чайна лъжица мед и 3-4 капки от тинктура от прополис. Първо изчакваме чаят да се охлади до температура от около 40 градуса, добавяме меда и прополиса, разбъркваме и пием бавно, за да ни мине гърлото. Пчелите не са просто насекоми, те са символ на трудолюбие, единство и баланс в природата. Всяка малка пчела допринася за нещо много по-голямо от нея самата, за живота на целия екосистеми. Пчелите са тихите пазители на природата, които всяко събиране на нектар градят бъдещето на света. Те работят без спир, без да очакват награда, но ние зависим от тях повече отколкото съзнаем. Ако изчезнат, баланса ще се разруши, в наши ръце е да ги защитим. Едно цвете, един кошер, едно осъзнато решение.
Всичко това е стъпка към бъдеще, в което пчелите продължават да жужжат, а света да процъфтява. Нека пазим пчелите, защото когато спасяваме тях, спасяваме и себе си. Благодарим за вниманието. Искаме да благодарим на всички, които помогнаха този филм да съществува. Пчеларят Данаил Маринов, камера Климент Иванов, госпожа Любенова и туристически клуб Дружество. Благодарим на всички вас, които го изгледаха и ще ви помолим да споделяте, за да достигне повече хора. Благодарим и чао! Здравейте, сега ще ви покажа как да се приготвите здравословни бомбони в домашни условия. За рецептата са ни нужни 100 грама бадемово брашно, 20 грама кокосово брашно, 80 грама сусамов тахан, 40 грама мед, една ванилия, една щипка сол. И за овалването са ни нужни блендирани орехи, шамфа стъкна прах и кокосови стърготини. В купа смесваме двата вида брашно и после добавяме щипка сол. Сега добавяме сусамовия тахан. Добавяме сега 40 грама мед. Сега добавяме 4 стопени лъжици разтопено кокосово масло. След това добавяме една ванилия. И започваме да разбъркваме, докато се получи хомогенна смес. Вече имаме готовата смес с подходяща консистенция. Сега започваме овалването. Взимаме в ръце и оформяме бомбоните във формата на топчета. Трябва да са в такава форма на топчета. И ще се върнем, когато финалният резултат е готов. Ето това е финалният резултат на нашите здравословни бомбони, които една от съставките е мед. Получиха се страхотно и са чудесни на вкус.